И продължението е тук. Бяхме стигнали до тези ефикасни до костури. Следващите са тези за големи дебели костури. Ето тези. Много са хубави. Всичките тези неща са от китайския и от Великотърновския магазин. За риба. И това е за много хубави костури. Тук ви казва как може да си направиш. Много са ефективни. Дебелите костури много ще кълват на него. И продължаваме с тези големите примамки. И гледайте, че е штуки, просто ние там си ги метихме. Не гледайте, че е за штуки. Но ето на тази кукичка е много остра и съм бил закачил. На тази кукичка бях се закачил, когато хвърлих малко на спина и над нея или на друга беше, хванах малко штукле. Вадим каква съм тук. Не се хваща тези хора по принцип примамки, а се хваща те. Мале колко са се закачили. Особено тук са се закачили доста. Ето всичките примамки. И само жабката чипана. Всичките примамки, гледай как са закачили. Може да ги видите колко са хубави. И сега как ще ги връщаме е въпроса. Виж колко е остра това. И колко е остро. Това е отаковах. Време е на тази примамка. Гледай как се закачиха. И са, между другото, малки штукленца. Много са хубави за штуките. Тук малко опасно сега. Че нямам къде да ги... И малко помощ. И закачили са. И жабката, деца хващат сомчета. Сомове! По-скоро, защото е голяма жаба. Не за малки сомчета. Успяхме да ги подредим. Горе-долу успяхме. След това ето другите от всичките неща, нали ви обясних, че са от това. Колко са хубави. Струват само 90 стотинки, толкова са много. Много добре. За Великотърновския магазин много добре. Ето го и тази примамчица. Хубавичка, малко мазничка. Да, мазничка, не знам що. Ето вижте я. Хубави примамчици. Тук има и още примамки. Ето примерно тази, къде беше? Ето тук само за бързо да ви покажа, че да не става толкова дълго. Рибката. Много са хубави и те са за дебели с костури. Ето ви една по-елистрична. Виждате ли? От тези примамки вижте как ми станаха ръцете. Виждате ли? Следващите са набързо да ви ги покажа. Следващите са тези
хубави примамчици. На и тези хванахме шарана, между другото. 5 килограмовия. Да не губим време, че ето и други. Това са вече за малки, по-малки костурчета, но може покрай малките костурчета някакви по-големи. И след това следва, последно нещо. Тая кутийка. Да видим дали... Ето, блеснички. Хубави блесни. Ето всичките да ги видите. Особено е тази, харесва ли ви? Много е хубава. И, приятели, това са всичките, но ако искате още видео, абонирайте се, купете си тая хубава книга. Много е хубавичка, купете си я. Ето, много бързо да я разгледате. Оп! Всичко показват. В нея ето тук червейчета, штукичките и те подобни. Малко я изтървах. Абонирайте се и за двата ми канала. Виктор Фишинг и Вики Фишинг. Във Вики Фишинг правим риболов на неща. Абонирайте се. Имам само 2 видеа и в този канал има 2 видеа. От мен чао и не забравяйте да камбанката и да се абонирате. Чао!